да се включа така неанонимно по повод вчерашната катастрофа на околовръстното, така нареченото околовръстно пътче, като на село пътя, от двете страни с мантинели, прави участъци с мантинели. Къде да иде този камион? Къде да иде този камион? Какво да се случи? Каквото и да стане, вие не може да избягате от удара. Водача, който е виновен, а този, който иска да избяга и да направи нещо, не може да го направи. Вчера загина майка на дете. Това дете повече няма да види майка си. Каква е била, какво е било, що е било, много работи му са. Телефон, наркотици, хазарт, проблеми вкъщи, проблеми извън къщи, любовници. Това детенце, какво е виновно, бе? Простотията ви трепе хора. Това е първо. Другото е корупцията. Първо е корупцията, де. То от корупцията станахте просто всичките. Така се е пропила във всеки един от вас, от нас, че не знам какво трябва да е. Не знам, трябва да пуснат 2-3 ракети тук, Путин, и да закривай, да се оправим. Хора, ако си мълчим така и си мислим днеска за агнета, яйца и козунаци и кой колко ще изпи и колко ще изде, утре ще сте вие там. Помислете си какво ще правим, майна. Помислете си какво ще правим, защото това не трябва да се случва, бе. Не трябва да се случва такова нещо. На прав път, чисто нов околовръстен пътче, мантинелчици. Този път трябваше да е ограничен с 60 км там да се движат колите. Да се направят колчета, молчета, като го правят така, да не може да се привърнеш, да не може да мръднеш и да се блокира. Там блокаж, да се случват и това е. Половин милионен град, няма околовръстно, няма транспорт, няма метро, няма нищо. Нищо няма. Има само сган, пасмина. Заслужаваме си го, хора. Заслужаваме си го. Ето, излизам с лицето си. Който има смелост друг да излезне, да излезне. Аз излизам като гражданин на този прекрасен град, който стана гумна и лайна и фашки. Тук на червено ден минават, щяха да му отнесат хасковски, масковски. Ония спира, пуска аварийни, ще се би, вместо да се извини. Той ще му отнесе на червено и ще ма би на всичкото отгоре. Как стане тази работа? Весели празници! Да се наедете на агнешко, да се напиете и да ви се пръснат томбаците, пасмина.